Какво правиш, бе, ало? Я ври до магазина да вземеш нещо. Здрасти, чичи Мишо. Какво става, чочо? Искам 1 кг картофи, 3 кг домати, 2 млека, 2 големи бузи, 3 пилета, 4 глави лук, една каса бира и едни цигари. 3,26. Пуста, бро. Все също. Искам едни цигари, една бира и един шоколад. 15,36. Добре, без шоколада тогава. 10,22. Баш човек, какво мога да си купи за 10 лева, бе? Специално за тебе, брат, за 10 лева мога да ти предложа две банкноти по 5. Е, Боби! О, какво става? Боби, айде да излизаме, бе! Айде, слизам! Айде! Мамо, тате, аз имам само щици този срок. Може да отида на детска дискотека. Добре, си ми върви. О, те взема в 8! Добре. Йо, дърте. Ти имам дискотека да дадат някой кинт. Какво е това? Имаш четворка по история. И да. Днеска няма да излизаш на двора да играеш с приятелите си. Добре, няма. Какво е това? Имаш четворка по история. Е. Дай си телефона, лаптопа, таблета и айпода. Какво правиш, маме? Игра Тетрис на електронната ми игра. Какво правиш, маме? На какво ти прилича игра Battlefield? Ицо! Ицо, мини фляло! Мини фляло, че ме стреля тук един-две минути вече. Аре, не! Не, не! Фляло, фляло, фляло! Сине, днес навършваш 18 години, вече си голям мъж. Затова искам да ти дам спестовната ти книжка и мога да разполагаш с парите по какъвто начин сметнеш за добър. Мерси, тате! Сине, днес ставаш на 18 години, искам да ти направя голям подарък. Дам ти ключът за Мерцедеса, твое. Мерцедеса? Мерцедеса е на 2 години, не може да ми купиш някаква нова кола. Еба ти, бащата! Е, конструктор! Мерси много! Кой това е? S4, за кой ми S4? S5 взе преди 2 месеца. За какво сте ми взели S4? И като ще давате портмоне ново, портмонето като се дава, му се слага пари, ви сте 1500 лева. Това пари ли са? Не забравяйте да гледате клипът Минута седмица, където обяснявам какво е студент, и клипът по Минута седмица, където се правя на коментатор.